2, 1. Дялати! Обърни се. Обърни се. Сложих ти белезниците. Бързо е. Тук. Дай ми кирката. Фърли я в инвентара. Браво, така. Давай. Броня имаш ли? Не, в честа е. Отивай там. Отивай там. Отивай към клетката. Помисли. Влизай. Влизай веднага. Помисли си как си се държал. Помисли си как си се държал. Би си в честа. Имаш чест. Какво има? От твоята майка има щенци. Едно стак, чети и един редстоун пауч. Запускам ли ти? Запускам ли TNT-то? Твоята майка те освобождава! Твоята майка те освобождава! Спрете го! За Бога! Невидима полшанка! Не можеш да ме видиш, не можеш да летиш. Така не може да пусне TNT. Всичко се руши! Всички са ти ядосани! Тръгвай си от тука! Стражи, затворете портите! Не му отварите портите! Не, къщите, Не, моята къща! Има духове, които си отмъщават за тебе. Има духове. Винаги ще си отмъщава. Летящ меч идва. Спико. Сприко! Сприко, бе! Спри пъти казахме! Какво? Спри клипа! Окей!